Така, показвам трип на Скутер Клуб България за утрешния, за срещата на Копривщица. Среща на Макдоналдс за ТНТК 10 часа. 10:30 тръгване. Среща на 1 май. 10 часа сутринта, събота. Час на тръгване 10:30 от Макдоналдс. Движение по Евлоги Георгиев. Национален стадион Васил Левски. Тук се пресича булевард Цариградско шосе и Цар Освободител. Продължение на движение по Евлоги Георгиев. Десен завой по булевард Мадрид. Това е продължението на булевард Янко Сакъзов, Оборище. Десен завой по булевард Мадрид. Тук има Детелина. След това движение по Ботевградско шосе. Значи ще се направи на Ботевградско шосе бензиностанция Еко. Ще има около 10-15 минутна почивка, която да събере всичко изоставаще, тъй като предполагам доста хора ще изостанат по светофарите, а и не може всички да минаваме заедно по светофарите. Предполагам около 15 минутна почивка на Еко, евентуално за зареждане. След това трипа ще продължи без прекъсвания, т.е. ако някой има нужда от зареждане и така нататък, трябва да го направи някъде по пътя, примерно на Лукойла на Долни Богров или на друга бензиностанция. Значи от тук нататък следва само движение по Ботевградско до Детелината на околовръстен път. Тук има и бензиностанция Shell преди Богров, т.е. и тук може да се зареди. Движението по Ботевградско ще бъде с скорост не повече от 50 км. Така че който иска може да настига, който иска може да минава напред. От тук вече движение само по път Е871 към Долни Богров. Тук вече се намираме в Долни Богров. Ето малко по-далече от картата. Също с малко ще отдалеча. Ето това тук е Долни Богров. От тук движение по Е871. Главният път прави ляв завой към Горни Богров. Нашия трип продължава направо по път Е871. Ето това, зелените табелки са път Е871. Отдалечаваме още малко. От тук се следва само главния път. Следващото през главния път ще се мине през Саранци, много набързо. След това Долно Камарци, по главния път, Челопеч, Златица, Пирдоп, Антон и тук се прави едно отклонение от главния път по път 606. Ето така да се види. Има отбивка за Копривщица и място на срещата Копривщица. Съжалявам, че не се вижда на телефона добре. Срещата на Копривщица ще е в самото начало на града. Значи самото начало на града има едно мостче, в лявата страна има така площадче, което ще се събере доста хора. Все още не е уточнено 100% времето на престоя, така че ще го опиша в темата. Последващите действия ще са евентуално разходка в центъра, който желае, и след това следва връщане по обратния път. Както казах, това ще го обясня допълнително с време и това всичко се зависи от индивидуалните желания на всеки от вас. Така, пътя обратно от Копривщица, отново по път 606.
силно съветвам всички да си отворят Google Maps, да напишат Копривщица, България. Чрез курсора отляво за увеличаване и отдалечаване ще могат да следят пътя, могат да изберат гледка карта, сателитна или терен. Сателитната карта ми се струва, че е най-добра, да могат да се ориентират по същата карта, по която аз се ориентирах. Така, връщане от Копривщица. Ето тук е Копривщица. Връщане на обратно. Каране към главния път. Малко да отдалеча. Така. Каране по главния път. Ето, тук се прави ляв завой по главния път към Антон. Така, минаваме през Антон. През Антон. И след още малко каране, ето тук, преди Пирдоп, се прави отбивка към Душанци. Тук е Душанци. Ето тук е отбивката. Приближавам. Ето отбивката. Отбивката и пътя към Душанци. Така, в Душанци ще е събирането с кара и евентуално последващо преспиване. Но както казах, това ще го обявя допълнително в темата. Прибирането Душанци по обратния път към Пирдоп. Ляв завой. Пирдоп. Златица и вече отново по главния път L871 Челопеч към София. Това е, както казах, нека всеки, който не се чувства сигурен, да отвори картата и да разгледа отново подробно маршрута. Чао за сега!